Беби, няма сега да ми го разбера. Ники, как се чувстваш? Добре, сега си подреждам гара. Нещо боли ли те? Ни в момента не. Ама че рядко ме боли главичка. Я кажи, какъв нов приятел си имаш ти? Рари. А за тебе кой е, явиш? Кой? Кой е за тебе? Кой е това? Кяра? Да. И как се разбират котетата с Рори? Беби много се страхува. А Кяра? Кяра не. Роли влиза в сгъра ми трясък, тя си мърка. Сега какво ще правиш? Сега ще ти играй. На какво? На гара. Ето я. Построил си гара? Да. Добре, а после ще спинкаш ли? Да. Добре, мама. Хайде, чао! Може би. Дай целувка. Чао. Чао!